Добър вечер, уважаеми зрители! Това са новините на телевизия БАЦ в петък, 14 февруари. Аз съм Любка Митева. В началото на емисията вижте акцентите от днешния ден. По традиция, днес бе отбелязан празника на лозаря и винаря. Какво е нужно, за да стане хубавото вино и какви са критериите за избор на най-доброто? На днешния празник на лозаря и винаря, след много голяма конкуренция, бе избран цар на виното. Днес своя патронен празник отбелязаха преподаватели и ученици в професионална гимназия по икономика и туризъм, професор доктор Асен Златаров. На празничната церемония в гимназията бе открита и паметна плоча на патрона на училището. От понеделник, 17 февруари, шофьорите, които пътуват по републиканската пътна мрежа без валидна електронна винетка, ще бъдат санкционирани. По традиция днес, на 14 февруари от 11 часа, се отбеляза празника на лозаря и винаря. За здраве и богата реколта бе направен водосвет и ритуално зарязване на лозят. За всички любители на червеното вино имаше дегустация на напитката, за всички присъстващи имаше и богата музикална програма. Повече подробности вижте в следващият репортаж. Хайде, хайрията е и тази година да се роди берекет, лозата да се вие за здравето на стопанина и на децата, да береме грозде, да не го фаща болести, да не гние лозата, да нема мана, дедо Господ да го пази от градушка, да берем грозде, да правим вино, ракия, да пием само по хубави поводи. Какво е нужно, за да стане виното хубаво и какви са критериите за избор на най-доброто вино? Има ли винопроизводители в района на Петрич и как е правилно да се отглеждат лозята? Вижте експертното мнение на Коста Костов, председател на районната лозаро-винарска камара. Честит празник! Честит е на вас, на всички лозари и винари.
Днес ще имате трудната задача да оцените най-доброто вино реколта 2019. Виждаме, че има много желаещи, които искат да им бъде оценено виното. Как всъщност се оценява хубавото вино? Кои са критериите, за да се каже, че едно вино наистина е хубаво? Доста, но ние ще изброим само няколко критерия, защото преди всичко, като се... Най-напред се гледа виното за бистрота. Разклаща се хубаво, поднася се към... за да се види какви аромати има, може един или два пъти. След това се поема малка глътка, която се завърта в устната кухина и в около 15, 20 до 30 секунди, като се задържи, след това се приглъща, за да се оцени вече и вкусовите аромати. Те има два вида аромати. Аромати, които се усещат пръв поглед, и аромати, които се усещат по време на вкус. Да. Когато вече приглътнеш глътта, тогава се усеща допълнително още един аромат. Сега, за младите вина е характерно ароматите, а когато има стари вина, там вече се гледа и букет. Вече вината от аромат преминават в букет от аромати, които вече говорят, че виното е хубаво. Да. Хубавото вино започва да се прави още по време на гроздобера. Да се избере технологична зрялост, когато има достатъчно захари, достатъчно плодови аромати. И след това вече по време на бурната ферментация трябва да се наблюдават, да има определена интервал от температура от 22 до 26 градуса. При тези температури се запазва най-добре вкуса и аромата на виното. И след това вече претакане, много от домашните винари остават виното да протича и тихата, и след това дори ферментация, което не е добре, защото когато колко повече време стои виното в присъствие на джибри, то се загрубява. Затова трябва на време да се източват, и след това вече има грижи по младите вина до нова година. Около нова година вече всичко трябва да е изчистено и да се пие. Нова година до март месец се пие червени вина. След това има сезона розета, бели вина. Това е. На днешния празник на лозария и винария сред много голяма конкуренция бе избран и цар на виното, като се връчиха и призовете на наградените от конкурса «Най-добро домашно червено вино реколта 2019 година». Призовите места заеха на трето място Симеон Ангелов, на второ Данаил Тилев и на първо място цар на виното Румен Бохоров. Господин Бохоров, честито цар на виното за тази година, реколта 2019. Как се прави хубаво вино? Ами, хубаво вино с любов. Основно, трябва да го обичаш този занаят и да дадеш всичко от себе си. Казват, че мерака и работата върват ръка за ръка при направата на виното. Вярно ли е? Вярно е, да. Основното е това. Чисти съдове, и основното е да е хубаво гроздито. Ако не е хубаво гроздито, и най-големият майстор не може да направи хубаво вино. Какъв сорт грозди отглеждате вие, за да стане това хубаво червено вино, което грабна журито тази година? Ами, мерло, кабарне и мелник. Малко мелник. Основното е мерлото и кабарнето. Какво е удоволствието да седнеш да изпиеш една чаша хубаво червено вино, и то домашно? Ами, виното върви с мезе. Ако не е и хубаво мезето, аз никога гладно не пием вино. И компанията? Да е, и компанията задължително. Пожелавам ви здраве и все по-хубаво вино през годините. Благодаря. Днес своя патронен празник отбелязаха преподаватели и ученици в професионалната гимназия по икономика и туризъм, професор доктор Асен Златаров. Директора на учебното заведение, инженер Светла Данайлова, изрази своето задоволство от постигнатите в годините резултати, както и откъде е дойде идеята за откриване на паметна плоча на патрона им. Госпожо Данаилова, здравейте и честит празник на вас, на училището и на всички ученици, които са тук. Здравейте, благодаря за пожеланията.
Днес, освен патронен празник, имате и откриване на плоча на професор доктор Асен Златаров. Как се роди всъщност тази идея? Ами, съчетаваме на патронния празник, на който ние се прекланяме пред живота и делото на нашия патрон Асен Златаров, да открием тази паметна плоча. Да споделя, че освен, че честваме 135 годишнината от рождението на нашия патрон Асен Златаров, тази година се навършват и 45 години, откакто нашето училище е приело името на този велик българин. Идеята за тази плоча се роди преди няколко години, защото всички ние, и ученици, и педагогически, и непедагогически персонал, наистина сме възприели и заветите, и духа на делото и на личността на Асен Златаров. Това, което ще кажа, че през 75-та година, когато училището приема за свой патрон Асен Златаров, то е било средно професионално техническо училище по обществено хранене. Асен Златаров е първият българин, който се занимава с българските храни. И в тази връзка, както и неговите завети, са възприети от нашето, и от ученици, и от учители, от непедагогически персонал. Идеята е тази признателност, да помним тези завети, да бъде увековечена, и в знак на признателност се роди тази идея. Това, което ми се иска да споделя, е, че тази плоча, средствата за тази паметна плоча са изключително са набрани от дарителски акции, от наши кулинарни изложби, от изложби на клубовете ни по декупаж, а другата половина от средствата е дарение от госпожа Адриана Христова, от нашите партньори от туристическа агенция. Благодаря сърдечно на всички и се надявам всяка сутрин, когато ние влизаме в училището, да си спомняме за заветите на Златаров, за това, че ние трябва да възпитаваме у младото поколение любов към труда, любов към родината, любов към истината. На празничната церемония почестване на патрона на професионалната гимназия по икономика и туризъм, професор доктор Асен Златаров, бяха наградени достойните златаровци за постижения в обучението, спорта и литературата. Учебното заведение получи много поздравителни адреси по повода. Официално бе открита и паметна плоча на патрона на училището, видният български учен, общественик и литературен деец, професор доктор Асен Златаров. Днес е изключително тържествен ден за всички нас. Събрали сме се тук, за да обележим заедно 135-та годишнина от рождението на нашия патрон, професор доктор Асен Златаров, и да открием паметната плоча в негова чест. Асен Златаров принадлежи към онези синове на един народ и на човечеството, които са носители на сложен духовен свят и на които постигат забележително равновесие между бликащите разнородни сили от тях. Химик по образование и писател по вътрешна потребност, философ в търсенията си, смел трибун в обществено-политическите си изяви, с проявите си на човек и гражданин, Златаров проникна в сърцето на народа и стана негов герой и избранник. Уважаема госпожо Данилова, госпожо Изова, уважаеми учители, скъпи ученици, позволете ми от името на кмета на община Петрич, господин Димитър Бръчков, да ви поздравя с днешният патронен празник. 60 години професионална гимназия по икономика и туризъм, професор доктор Асен Златаров. 60 години път достоен, изпълнен с предизвикателства, новости и мечти. Но и път белязан от десетки покорени върхове. Спирайте да следвате девиза на вашия патрон, професор доктор Асен Златаров, и давайте идеал на младите. Идеал, който да задоволи тяхното сърце. Идеал на човещина, идеал на правда и красота. Честит празник! В името на нашия патрон, професор доктор Асен Златаров, име на истински човек, учен и българин, и днес произнасяме с възторг и почет. И над него не пада нито сянката на забравата, нито тази на съмнението, защото той е извън времето и над него. Защото това, което Златаров ни завеща, е с непреходно значение. Моля нашият директор и госпожа Попова да открият паметна плоча на нашия патрон.
Важна информация за всички водачи на моторни превозни средства. От понеделник, 17 февруари, шофьорите, които пътуват по републиканската пътна мрежа без валидна електронна винетка, ще бъдат санкционирани и чрез камерите на тол системата. Нарушителите ще бъдат снимани и автоматично влизат в базата с данни. Ако в същия ден бъдат спрени на пътя от мобилни екипи на тол контрола, ще имат възможност да платят по-ниска санкция с така наречената компенсаторна такса. Тя е 70 лева за леките коли, 125 лева за превозните средства между 3,5 и 12 тона и 175 лева за тези над 12 тона. В противен случай, в края на деня ще им бъде изпратен електронен фиш по пощата за плащане на глоба в размер на 300 лева за леките автомобили до 3 тона и половина и 1800 лева за тежкотоварните превозни средства. Глобата може да бъде избегната, ако в 14-дневен срок от получаване на електронния фиш бъде платена компенсаторна такса. Тя се плаща само по банков път, като в платежното нареждане се посочва номерът на електронния фиш. След старта на тол системата на 1 март за камиони и автобуси над 3 тона и половина, компенсаторните такси ще са от 150 лева до 750, в зависимост от масата на превозното средство и броя оси. Камерите на тол системата обхващат 10 800 км от републиканската пътна мрежа и въпреки, че след 1 март платените участъци за тежкотоварните превозни средства ще са 3 115 км, камерите и по останалите трасета ще работят, макар и с нулева ставка. За останалите участъци от републиканската пътна мрежа от общо 20 000 км, за които се дължи електронна винетка, контролът ще се осъществява както и досега от 105-те мобилни екипа на Националното тол управление. При старта на електронната система не беше възможен контрол от камерите на тола, тъй като през 2019 година все още имаше валидни хартиени винетки. В момента продължават тестовете на електронния фиш и той ще бъде пуснат ефективно на 17 февруари 2020 година. Съгласно наредбите към Закона за движение по пътищата, ако водачът откаже да плати на място на мобилните екипи, ще му бъде съставен акт за установяване на административно нарушение. За да продължи пътя си, шофьорът трябва да плати уикенд винетка за лека кола и седмична винетка за тежкотоварните автомобили или съответно от 1 март така наречения максимален тол. В противен случай ще му бъде издадено наказателно постановление и ще бъде глобен с 300 лева за леките автомобили до 3,5 тона, а за тежкотоварните 1800 лева. След старта на тол системата, ако водачът е декларирал неверни данни на масата, осите и екокатегорията на камиона или автобуса, санкцията е 2500 лева. Електронният фиш ще се анулира при плащане на компенсаторната такса в срок, както и в случаите, когато пътното превозно средство, обявено за издирване или за него законът, не изисква плащане на пътна такса. Напомняме на шофьорите, че проверката на валидността на електронните винетки, включително на издадените чрез Агенция за социално подпомагане, както и тези на пререгистрираните автомобили, може да бъде направена на сайта на тол системата. Водачите трябва да внимават при въвеждането на данните на пътните превозни средства, независимо дали го правят лично или с помощта на служебно лице. Отговорността при неправилно декларирани данни относно регистрационния номер на пътното превозно средство, категорията му или периода на валидност на винетката, таксата на собственика или на ползвателя, както в случай на неправилно декларирани данни, се счита, че за пътното превозно средство не е заплатена дължимата винетна такса. Корекции в електронната система за събиране на пътни такси не са възможни. Данните могат да бъдат въведени на кирилица или латиница, стига графично да отговарят на данните от талона на автомобила. Тирета, интервали или други знаци не се изписват. Знакът за нула или знакът за буквата О не са взаимозаменяеми. Ускоряване на инфлацията, предизвикано от икономическият растеж, задвижвано от вътрешното потребление в България. Това показват последните данни на Националният статистически институт. Предварителната оценка за увеличението на брутният вътрешен продукт чрез четвъртото тримесечие на миналата година е 3,5% на годишна и 0,7% на тримесечна база.
Това е леко забавяне спрямо предходните 3 месеца, когато беше отчетен ръст на брутният вътрешен продукт с 3,7%. Същевременно инфлацията през януари се е ускорила до 4,2%, което е най-високото ниво от януари 2013 година насам. На месечна база потребителските цени нарастват с 0,9%. Най-силно е поскъпването в началото на 2020 година при храните с 2,6%. Ускоряването на инфлацията е в синхрон с промяната на двигателя на растеж на българската икономика от износ към вътрешно потребление, подкрепено от ръста на доходите. А хранителните продукти са елементът с най-голям дял в потребителската кошница на българите заради сравнително ниските възнаграждения в страната. През четвъртото тримесечие на 2019 година крайното потребление нараства с 5% на годишна база. Инвестициите намаляват с 1,2%, износът на стоки и услуги пада с 1,5%, а вносът с 2,7%. Така задвижваната от вътрешното потребление икономика продължава да създава нови работни места. Заетостта се покачва с 2,3% на годишна база до 70%, а безработицата намалява до 4,1%. Данните сочат, че икономиката на България на практика работи при пълна заетост, тъй като над половината от безработните са такива от година или повече. През следващите три месечия инфлацията вероятно ще продължи да се ускорява. Доскоро тя беше ограничена от това, че основен двигател за икономиката след кризата от 2009 година беше износът, но с увеличаването на вътрешното потребление ще растат и потребителските цени. Температурата на Антарктида за първи път надхвърли 20 градуса по Целзий. Изследователи регистрираха 20,75 градуса на острова, близо до брега на леденият континент. Бразилският учен Карлос Шефер коментира, че никога не са виждали температура в Антарктида толкова висока. Въпреки че температурата, регистрирана на 9 февруари, е рекордно висока, Шефер подчерта, че отчитането е част от по-широко проучване и затова само по себе си не може да се използва за прогнозиране на тенденция. Два дни по-рано в Антарктида беше отчетен температурен рекорд от 18,3 градуса. Това е просто сигнал, че в тази област се случва нещо различно, смята ученият. Според Световната метеорологична организация, средните температури на континента Антарктида са се повишили с почти 3 градуса през последните 50 години, като 87% от ледниците по западното крайбрежие са започнали да се свиват. Тези процеси са се ускорили през изминалите 12 години, а януари е най-топлият, откакто се събират данни за температурите на ледения континент. В момента там е лято. Подобна беше ситуацията миналата година и в Северният полярен кръг. През юли температурата в Антарктида достигна рекордните 21 градуса. В глобален мащаб януари 2020 година е бил най-топлият в историята на климатичните отчети. Това сочат данните на Американската национална агенция за океански и атмосферни изследвания. За последните поне 141 години не е имало толкова топъл януари. Данните показват, че само 3 други месеца са били в подобна степен извън нормите. Това са декември 2015 година и февруари и март 2016. Тревожното е, че за разлика от тогава, сега няма климатичен феномен като Ел Ниньо, който да обясни глобалната температурна аномалия. Британският премиер Борис Джонсън уволни днес министъра, който помогна да бъде сложен край на трите години политическа безизходица в Северна Ирландия, предаде Reuters. Агенцията отбелязва, че така Джонсън си е навлякал критики, че е равнодушен към съдбата на провинцията. Джулиан Смит, назначен за министър на Северна Ирландия през юли миналата година, каза, че да служи на хората в Северна Ирландия е било най-голямата привилегия. Смит беше централна фигура при възстановяването на северноирландското регионално правителство, ключов елемент на споразумението от Разпети петък, сключено през 1998 година. Работата му тогава беше приветствана от всички политически сили. Първият министър на Северна Ирландия, Арлин Фостър, който е от Демократичната юнионска партия, написа в социалната мрежа Twitter, че макар не винаги да е бил съгласен с Смит, отдадеността му е била невероятна. Джулиан Смит е един от най-добрите политици на Великобритания на нашето време, коментира премиерът на Република Ирландия Лио Варадкар.
На фона на реорганизацията на британското правителство, няколко жени от кабинета съобщиха, че са уволнени, предаде Associated Press. Това са министърът на бизнеса, енергетиката и промишлената стратегия Андрея Лецъм, министърът на околната среда, прехраната и развитието на селските райони Тереза Вилзас и държавният министър на жилищното строителство, общностите и местното самоуправление Естер Маквей. Главният прокурор на Англия и Уелс Джефри Кокс съобщи в Твитър, че подава оставка на фона на промените в кабинета. Нови 5 контроли на отбори от региона. Спортните новини представя Ташко Солотов. В събота 15 февруари на стадион Цар Самуил от 12.30 часа ще се играе контролния матч между отборите на Веласа Петри и Кирилски спортист Самоков. Със сигурност този отбор няма да може да вземе участие на привлечен нападател от отбора на Банско Христо Спасов, който получи контузия по време на тренировка. Това всъщност ще бъде последният контролен матч от зимната подготовка на мъжкия отбор на ОФК Беласа. Очертава се от новопривлечените чуждестранни български футболисти да останат и за бъдеще в петичкият тим Ели Маркес, играеш помощник треньор и отговорник за селекцията, Мохамед Почти, Матеос Казарото, Даоте Перера, Иван Макриев, Венцислав Маламов и Христо Спасов. Окончателно броят на футболистите и тези, на които ще подготвя документи за критикиране през следващата седмица, пред зонална свет на БФС ще стане ясен веднага след контролния матч в събота. При това официално ще бъдат обявени имената на футболистите, на които старши треньор на Беласа Нас Ласков ще решите през пролетния дел на първенството на Югозапад трета лига. Втория контролен матч ще бъде между отборите на Перун Кресна и Темул от Банско. Наставникът на домакинята Атанас Николов ще даде шанс на петимата нови, които поетапно се присъединиха към зимната подготовка на отбора. Веднага след тази контролна среща ще има яснота, кои ще продължат да носят фланелката на мъжкия отбор на Перун, чиите документи ще бъдат подготвени за критикиране пред Зоналния съвет на БФС през следващата седмица. Тази среща ще бъде на градска стадион в Кресна от 11 часа. Контролният матч между Места и Пирен Разлог ще се играе от 13 часа на стадиона в Хаджидимово. В него ще вземат участие новодушите футболисти в отбора на Пирин. Веднага след това ще се уточни кои от тях ще дадат съгласието да бъдат картикирани за участие във втората част на първенството на Югозападна трета лига. Срещата Вихрен Саса Каменица Северна Македония ще играе в 14 часа на стадиона в село Ново Делчево. За сега единствено за тази международна контрола е осигурена съдийска тройка в състав Благой Манов, асистенти Костадин Тановчев и Николай Попниколов. И тримат са в списъка на персонални седи и се ползва с добър авторитет. Мъжкият отбор на ФК Кюстюдио домакинства на септември си митли в петък. И отборите от областното първенство се срещат в контролни мачове. Продължават отличните взаимоотношения между отборите участници в областните групи Струма 1 и Струма 2. На терена в село Ново Делчево местния изтребител ще домакинства на отбора на Струмяне 2005 от 13 часа в неделя. В Маликосово от 14.30 часа местния Струма ще домакинства на един от водещите отбори в група Струма 1, Орел Лебница, чийто президент е Васил Джибов, полковника. Наставникът на Струма Атанас Тетри сподели, че вече има постигната договорност и за следващия контролен матч на неговия тим, който ще играе на 22 февраля от 14.30 часа в Гоце Делчев срещу местния Пирин, участник в 4-та дивизия. След срещата футболист на Струма Маликосово ще останат в местния хотел за почивка. Благодарим ви, че избрахте новините на телевизия БАЦ. Следващата емисия новини е в 21 часа и 30 минути. От името на дежурният екип ви желаем спокойна вечер, дами и господа! Днес преди обяд ще бъде предимно слънчево. След обяд от запад облачността, средна и висока степен се увеличава и уплътнява, прогнозират от Националния институт по метеорология и хидрология. Ще духа до умерен в западният предбалкан, временно и силен юг-югозападен вятър.
Максималните температури ще бъдат между 6 и 11, по-високи в западната половина на Дунавската равнина, а в София около 9 градуса. Атмосферното налягане ще продължи слабо да се понижава, но ще остане по-високо от средното за месеца. Преди обяд на Черноморието ще е предимно слънчево. След обяд облачността, средна и висока, ще се увеличи. Ще духа слаб до умерен вятър от юг-югозапад. Максималните температури ще са между 7 и 9 градуса. Температурата на морската вода между 6 и 8. Вълнението на морето ще бъде 2-3 бала. В планините преди обяд ще е предимно слънчево. След обяд облачността, средна и висока, ще се увеличава. Ще духа умерен до силен предимно западен вятър. Максималната температура на 1200 метра ще бъде около 0 градуса, на 2000 метра около минус 3.